Миналата година стартирахме националната програма «Изграждане съвременна STEM среда». Тя е насочена към центрове, кабинети си по математика и природни науки. Постъпиха много проекти, много добри проекти, разработени от училища. Финансирахме 153 проекта миналата година, 153 училища. Тази година финансираме втората част от планираните средства за национални програми в размер на 20 милиона лева. 113 училища ще бъдат финансирани, по-малко, защото по-голямата част от тях са по-големи проекти. Това число 87 общински училища и 26 държавни, включително едно училище към Министерството на културата, Националната гимназия по сценични и екранни изкуства. STEM центровете са не просто модерно оборудвани, обзаведени, електронизирани кабинети, те са и модел на учене, който стимулира в по-голяма степен ученето по математика и природни науки. Те съдържат в себе си центрове за дигитална креативност, лаборатории, работилници по роботика, изкуствен интелект, иновации, така че децата да бъдат мотивирани в по-голяма степен да се ангажират с тези важни области на познанието. По този начин, това, което може да кажем, че към средата на годината ще имаме в над 260 училища модерно оборудвани кабинети по линия на фонда за възстановяване и гъвкаво сме предвидили във всички други 2000 училища. Сме подали проект. За втора поредна година 20 милиона лева за националната програма. На практика това са дейности, които се развиват в областта на природни науки, дигитални технологии, инженерно мислене, математика и средствата ще получат 113 държавни и общински училища. Максимално по 300 хиляди лева, минимално по 50 хиляди лева. И през миналата година 150 училища получиха финансиране, пак в размер на 20 милиона лева. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.